Здравейте хора, аз съм Дървизина и си играем Майнкрафт с моят най-добър приятел Фострон. Но това ми е геймърското име. Аха, и моето също. Не, няма да разкрия. Може малко да бъде забавно да помогна на моя приятел Фострон. Имаш ли нужда? Не. Само че, защо ласото не се хваща за това? И аз те знам, бе, брат. Лодката трябва да... Айде да спим. И така, продължаваме за малко пауза. Айде. Добре, но защо? Защо? Мисля, че не става да се връзва лодка. Чакай, това е моята лодка. Добре, Хайде, брат. трябва да отида за малко долния остров. И аз идвам с теб, братле. Ще ти пазя гърба. Защо сложих това блокче без диска? Вероятно грешка. Сега трябва да я разруша и да си я взема. За какво правиш? Ако бяха разрушил тук, ще да отивам до дъното на океана. Не мислиш ли, че трябва да си създадем коне? Аз ще трябва да се направя на креатив. Защо не мога да се качвам на тези коне? И чакай, Ворд, какво правиш? трябва да се върна обратно на нашия остров. Седло, не спомниш къде беше седлото? Добре, къде беше моето? Създадох кон за теб, Боби. Благодаря. Моят е диамантен кон. Конете могат да скачат на високо. Къде е моята лодка? А, да, не е лодката. Лодка, къде е? Тук е мен. Не го убивай. И защо няма броня? Добре, чакай, трябва да слеза. О, чакай, трябва да си вържа коня. Ще сложа това. Извинявай. С какво се хранеха коневете? С ябълки. Не, добре. И сега ще дам седло и броня. Каква искаш? Кожена, желязна, златна или диамантена? Диамантена. Да. Как да слезна? С shift. Чакай, това е моя кон, Боби! Я! Уби. Не, как да слезна обаче? С shift. Еми това ли? Не, Това. другото е! Проклятие. Аба толкова ли си просто е? И заради тебе трябва да удрям. Брат! Добре, вземи си сега седлото и бронята и се качи на необлечения кон. Не са така. Не райд. Трябва да ти изпише маунт. Отиди по-близо до този кон. Кончо. Ти отиди по-близо до него. Дървото ти пречи да. И не само
Пише райт. Трябва да го закараш по-далече. Сега какво обичат конете, ще пробвам с морко. Те пише, че ябълки. Добре, айде да видим ябълки. Не обичат ябълки, щом няма свет. Мотко не тъп. Хайде ти тъп. Да. Никъден кон такъв. Ядат, аз ще нахраня. А моите проклятник. Стига ми би коня, бе! Само ми биеш конят. Но аз без да иска го е. Добре, сега заради тебе ще го нахраня. От кон направо се ходен. Не ми пише на моят Моинт. Качи му! Натисни го! Моинт! Натисни Моинт! Трябва да се приближиш до него. Братле. Дай аз да ти направя кона. Вижте. О, извинявай. Опа. Моя кон. Мисля, че само защото аз го нахраних, аз трябва да си кача на него. Мисля, че аз без да иска го нахраних и сега е мой. Убий го. Добре, и ще спална нов. Сега ще спална нов. И ми дай ябълка. Добре. Чакай сега. Его яйцето на кон. Добре, сега. Ела да ти дам ябълка. Метни. Не храни го. Пише ли ти фид? Даде маунт. Маунт. Дръж ябълка. Много сложно. Не салам, ябълки. Фид. Къде пише? Върти се поне. Виж фид. А Защо не става? Не яде. Мисля, че който го създава е негов. Пак ще трябва да го бия и ще дам яйцето ти да си спалнеш. Защото който го спалне, той трябва да си го... Такова. Добре, сега давам ти яйцата. Боби! Сега ти трябва да си спалнеш. Да. Ама не го замесай с ябълките, с лидера. Добре, спални си. Хайде, конче. Сега маунт. Нямаше ли ябълки? Първо трябва да го яздиш, после го искаш го храни. Ето. Не те ударих, бе. Чакай. Не. Кончо, не. Кончо. Мисля, че първо трябва да държиш нещо друго. Добре, какво е вече? Сега трябва да изчакаш да ти седмица. Пак маунт. На мен ми излезе някаква сърчета. Пак трябва. Още напред. Колко пъти? Не знам. Дай пак. Защо де? Нали аз създадох моя кон? Ей, това е. Трябва да го храня. Не. Ой, тъп кон. Стига, бе. Трябва да ти излезне маунт. Качи се.
Качи се! Супер, аз мога да се качвам на него. И излезна сърчица. Там е чудесна възможност. Сега ще излезне райд. Качи се на него. Твое вече. Сега само трябва да му... Виж сега, натисни... Ей тук. За да не ти избяга, ще ти дам ласо. Давай, братле, малко да поясним. Добре, чакай, трябва да ти дам ласо. Не, остай. Аз ще ти го завърча. Чакай, бе! Ей! Опи! Аз също направя. Чакай, трябва. Не слизай от него. Съм слезнал. Добре, чакай. То се отвърза. Много далече. Добре, хора, това беше... Не, още не! Чакай! Ти върви където е въжето. Добре, върви. Не, пак се отвърза, трябва да се отвържа. Добре, сега не мърдай. Боби, мръдни се малко. Добре, готов си. Сега слезни от коня. Може ли да се енчантна конска броня? Не знам. Сега ще пробвам. Ще взема една конска. Ей! Отивам да проверя в нашия таван, защото там ни е енчант. Малко се поразкарам с моята. Това как се казва? Ще му сложи име след малко. С едно нещо. Добре, може да се енчант. Да направим ли? Не може да се енчант. Да направим ли това? Ферма за коне. Ферма за твой и за моя кон. Кой го направи това? Кое? Чакай, ще трябва да се взема много. Ехо. Ага, добре. Чакай, ще им вземат намешно на Smite 5. И това беше за всичко от мен, хора. Аз съм Dark Zero. Харесайте бутона за лайк. И харесайте клиповете ми само на страницата т.е. направи канала ми Dark Zero. Харесайте ми всичките клипове. И забравяйте, трябва да натиснете палец или не палец нагоре. Чао от мен. Пау!